Ако си мислите, че футболните страсти и емоции са отихнали след края на Шампионска лига, след края на повечето големи първенства, то жестоко се лъжете. Футболистите са в подготовка вече за мачовете с националните тимове. Предстоят много интересни събития следващите дни. България ще изиграе в рамките на няколко дни две квалификации. След сравнително неуспешния старт и двата равни матча, България с нов тренер в лицето на Краси Валъков изправя се срещу едно сериозно предизвикателство в петък вечер гостуване в Прага на Чехия. В нашата група Чехия до сега е само с един матч и то никак не от тези, които чехите биха си спомняли. Едно доста унизително поражение от Англия което в интерес на истината специалистите признаха, че някак си не отговарям на моментната класа на чешкия тим. Сигурен съм, че в следващите два мача, които предстоят на Чехия, Домакинствата срещу България и Косово, те ще искат да наваксат този лош старт за тях. Чехия продължава да е един от основните фаворити в нашата група. Така че, въпреки, може би, традиционният подем, който се очаква във всеки един отбор, било то национален или клубен, когато има нов наставник, някакси съм скептично настроен дали това ще се случи с българския национален отбор именно в петък вечер от 21:45, когато е този матч в Прага. Не искам а, а, да кажа нещо повече, но съм а, сигурен, че чехите ще вземат от рано юздите в този матч. Затова предлагам един а, доста висок, а, труден а, залог, а именно първото половреме, крайния резултат все в а, полза на Чехия правя го против а, на волята си и искането си, но в крайна сметка, тук а, идеята е да даваме прогнози, а, които са съпоставени с а, това какво се търси в а, всеки един матч, независимо от а, клубните или националните пристрастия в случая. Така че, Чехия-България, първо полувреме крайна резултат за 2,40. Коефициент, който си струва а, да играете, ако разбира се, а, не, не сте доста а, силно запален по а, играта на българския национален отбор и вярвате в някаква по-добра игра и някакъв по-добър резултат в крайна сметка.